да ви кажа няколко думи за нея. Първото нещо е, че стихосбирката съм я посветил на един мой починал приятел, поет от Дулово. Не знам дали има тук някой присъстващи от Дулово. Това е един силистренски град на 40 км от Силистра. Един невероятен поет, който спокойно, с чиста душа и сърце мога да нарека най-добрият метафорист на България. Всички срещи, които провеждам по представянето на тая книга е имала представяне в доста големи градове в България. София, Пловдив, Ловеч, Ямбол, Варна. В Силистра не съм направил по обясними причини, ще ви кажа, ако искате. Значи, когато говоря, ако някой иска да пита нещо, искам да ме прекъсвате, да стане диалог. Това някой да излезе пред някаква аудитория и да говори, това е най-лесно. Това се правеше и при комунистите. Искам да стане диалог. Ние сме приятели, ние сме единомишленици, ние сме в държава, където всеки търси ближния. Нека да бъдем приятели и тук. Когато направих тази стихосбирка и я посветих на Стефко, аз си дадах така едно вътрешен подем имах, за да мога да я представя в максимално повече градове в България. Господ ми помогна да стигне извън България. И ако той е някъде там, моят шторец сред звездите, много ми се ще да го разплача от умиление за това, че негови стихове ще звучат и в Атина. Всичките ми срещи аз започвам с стихове на Стефан Калев. Затова първо ще ви прочета 2-3 негови стихотворения. Кредо. Знам. Душата, ако замълчи, ръждясва. После дълго плаче с траурен кавал. Плачат и из мене благородни страсти. Сам изслушвам нечия печал. Но когато стъпя на скръбта в реката и я спра да видят болния и зъб, о, тогава вече всички непознати имат топла ласка и за моя гръб. Но не вярвам в тази мисляна радост, смамеща на празно отзивчива длан. Щом се радвам, имам винаги приятели. Страдам ли? Само ще с болките си сам. Едно друго стихотворение, което също много обичам, това е стихотворението Пчелин. И днес, в неделя, в своя празник Тате, ще влезе тихо в лятната градина и все така с духалката в ръката до късно ще се лута из пчелина. Но глухи бяха облаците, плитки. Дъждът бе сякаш с две врати залостен. И колкото да молиха пчелите, прашеца бе горчив и много постен. И ето ги сега, като виновни, те в празните си кошери надличат. Но тате, този Бог все тъй допълва с вода и с песни жадните панички. И тръгва към нощта добър и бавен. Мечтата си за мед да изсънува. Пчелите слизат, сядат на длъжна му и дълго я целува. Стефко, освен такива стихотворения, имаше и такива по-весели стихотворения. Например, сега ще ви прочета една негова Еманципация. Жена, изпрах и ти прострях прането. Във фризера те чака пиле с грах. Изтрих праха, измих и БМВ-то, а котката нахраних и приспах. Не дей да се тревожиш. Щом от бара се върнеш пак с компанията ти, единният животът иде старост, а времето безмилостно лети. Платих ти за страховката, а утре и заема за белия ти форт. Защото от минута на минута инфлацията слага нов комод. До Соня е касетката с екшън. Промоцията му в града ще е у нас. Прости ми, но излиза много спешно. Довършвам вилата на бате Спас. Когато призори оттам се върна, ще вляза тихо по чората. И без да вдигам шум, аз ще прегърна и легна до скимтяшкия рак. Много жени това е идеално.
мисля, че аз бъднах, не знам дали била негова мечта, но в момента, честно да ви кажа, вълнувам се дори от факта, че негови стихове звучат в Гърция, в Атина. Той трябва да бъде четен, той не е познат дори в България. Отиде си млад, на 50 няколко години беше. Ама съдба, житейска. Ама, знаеш ли ти каза, че идеалният мъж за всяка жена, ама той си отиде точно от една жена, пък явно, че тя не оценила идеалния мъж. Относно стихосбирката "Щуре сред звездите", тя не кой знае какво като история преди създаването, защото тази стихосбирка се случи много набързо. Когато аз реших да направя стихосбирка, посветена на Стефко, вече имах парите дошли за тази стихосбирка. Спонсорството бяха дошли тия пари. И в един момент аз трябваше с тия пари да издам нещо, защото те ми дойдоха и така ми текнаха по някакъв неведом път. Аз знаех, че ще издам стихосбирка за Стефко и парите дойдоха. И първото нещо, което реших да направя, е да поканя Недялко Йорданов да стане редактор на тази книга.